Здравейте, започва брифинга на здравния министър и представители на Националния оперативен щаб във връзка с разпространението на COVID-19 у нас. Излъчваме го на живо от Министерски съвет. Ситуацията в страната е следната. Имаме тенденция за увеличаване на случаите на новозаболелите с COVID-19, която се отчита за последните 3 дни. Паралелно с това имаме ясна и отчетлива тенденция за увеличаване броя на вакцинираните лица, като за последното денонощие те са над 20 000. Образно казано, ние се надбягваме с вируса и ще видим кой ще финишира пръв. На фона на тази ситуация, изключително неприятно сме изненадани от поредната неспазена уговорка и договорка от фирмата, която трябваше да достави оксфордската ваксина. Искам само да ви съобщя няколко факти, свързани с доставката на ваксини от въпросната фирма. 117 000 дози пристигнаха на 22 февруари 2021 година. Това е с 333 000 дози по-малко от поетият ангажимент от фирмата за доставка през месец февруари. На 15 февруари бяхме информирани, че до края на месец февруари България предстои да получи две доставки съответно от 87 000 и 54 000 дози. Всъщност разбираме, че в страната ни няма да постъпи нито една от тези доставки. Описаните по-горе факти доказват, че AstraZeneca няма да изпълни ангажимента си за доставка на 142 437 000 дози до края на февруари. Нещо повече, вчера с изненада научихме, че на 1 март България евентуално ще получи 52 800 дози, а не очакваните 142 437 000 ваксини. Не ми се иска да ви запознавам с повече факти, но в рамките на 3 дни водим изключително сериозни разговори на различни нива с въпросната фирма доставчик. Както на ниво Министерство на здравеопазването, на ниво министър, заместник министри, главни секретари, началници на кабинет, директори на дирекции, директор на изпълнителна агенция по лекарствата в абсолютно всички работни групи. В рамките на 2 дни очакваме реакция и вземане на решения от бордове, директори, европейски директори, които да вземат решение, че камионът за България ще тръгне. Това наричам аз липса на оперативност. Намираме се в криза световна. В тази криза трябва да има оперативни решения, които да бъдат незабавни. Съобщихме на фирмата, че имаме готовност да изпратим самолет. Той стои и чака. В рамките на 2 дни очаквахме ясни и точни отговори. Такива не получихме. Получихме само едно писмо, което беше разпространено от медиите, разбира се, оттам го получих и го прочетох, където се казва, че производството на ваксини е процес с висока степен на техническа сложност. Също така пише, че се полагат неуморни усилия да се справим с предизвикателствата, че е възможно да има известни промени и трудности при въвеждането на всеки нов производствен процес и че очакваме да сме в състояние да доставим ваксини на България. Уважаеми представители на AstraZeneca, нека да съм пределно ясен. Нито имаме нужда от вашата учтивост и вежливост. Имаме нужда от ваксини. Ако във вашият корпоративен свят това е допустимо, на полето на медицината, на което ние воюваме, има само черно и бяло. Хората са или здрави, или са болни, или са живи, или са умрели. Нямаме нужда от подобен тип учтивости. Нека да се спазват уговорките. На тази база ние правим всичко това, което постигнахме до момента.
Планираме вакцинация, планираме зелени коридори, планираме доставки по общо практикуващите лекари. И накрая получаваме учтиво отказване. И съобщение, че камиона ще тръгне 2 дни по-рано, а камионите, които не тръгнаха изобщо и не дойдоха, за тях дори не получихме буквичка. Съжалявам, че бях толкова емоционален. Ситуацията към момента е следната. За 25 февруари имаме 12038 изследвани проби за деня. От тях 6309 с PCR тестове, 5729 с антигенни тестове. 1733 са новите случаи, доказани чрез 1021 PCR теста, 713 антигенни теста. 154 са ново хоспитализираните. 52 години е средната възраст на ново диагностицираните лица. 242125 е общият брой на заразените. 4202 са в лечебни заведения, 369 са настанени в интензивните структури. 506 са излекуваните, 48 са починалите. 72 години е средната възраст на починалите. По отношение на заетостта на болничните легла на национална база, заетостта на леглата за неосложнени пациенти е 47%, заетостта на леглата за интензивни болни пациенти е 51%. Броят на медиците, заразени до момента от началото на епидемията, е 10100 човека. Активните случаи са 781. 693 са на домашно лечение. В лечебни заведения са 88, 7 са в интензивни структури. За последните 7 дни броят на потвърдените случаи е 8780, излекуваните са 3117. Предлагам доцент Кунчев да ви запознае с ситуацията, сравнена с европейските страни. Тя не е коренно различна от това, което знаем от предните 3 седмици. С заболяемост от 156 на 100 000, България се нарежда на 22-ро място в класацията на Европейския съюз и Европейското икономическо пространство и съответно пак задържа 5-то място на Балканския полуостров. По отношение на смъртността, тя е 8,27 на 100 000, което продължаваме, задържаме 14-то място в Европейския съюз. Разпределението вътре в България, то беше показано от повечето от вас, продължава тенденцията за преливане на областите от жълта през оранжева в червена зона, като заболяемост над тези, които попадат в червена зона, са вече 19 области, 7 са в оранжева и само 2 видени Търговище са с най-ниска заболяемост в жълта зона. Традиционно също така продължава да е най-висока заболеваемостта в Кюстендил. Тя е 446 на 100 000, а най-ниска в Търговище 25 на 100 000. Има известно преливане на по-високата заболяемост и в нови области, като Перник, София област, Враца, Плевен. По отношение на другите показатели, 14-дневната заболяемост продължава да показва ръст и той продължава да бъде за сега в нисък темп. Като положителното е, че поне за сега смъртността не следва този ход, а задържа едно постоянно ниво на цифрите и по-скоро сме в плато в това отношение. По отношение на показателите за седмичен брой тестове, те се стабилизираха на малко под около 1000 на 100 000, което е добър показател, сравним с другите европейски страни и ни дава възможност да имаме точна представа за това какво се случва. Мисля, че това е достатъчно за момент. На 14-дневна база нещата стоят точно така, но на 7-дневна база не стоят толкова оптимистично. Заболеваемостта е 216 средната, ако се сметне на 7-дневна база. Разбира се, в цяла Европа и в света отчитането става на 14-дневна база, така че има още седмица, за да се прецени дали това е устойчива тенденция.
Последните три дни има признаци за експоненциалност в нарастването на случаите. 216 е на 100 000 на 7-дневна база. С 26% увеличението в сравнение с миналия четвъртък. А с 57% на базата на две седмици преди това. Смъртността се задържа. Всъщност, даже смъртността беше има бележи спад с 7% и в момента е 7,1 на 100 000 души, като преди две седмици беше доста по-висока, 8,5 на 100 000 души. По отношение на хоспитализациите, той, министър Ангел, вече го спомена, 47% са заетите легла, има неравномерност в заетостта на леглата. За сега се пълнат болниците, които се от пациенти, които са се самонасочили към тях по някакво собствено желание или виждане и се наблюдава изчерпване на леглата във Военно-медицинска академия, в Пирогов, в окръжна болница, но има достатъчно легла в другите болници. 51% е заетостта на интензивните отделения. Там също има ръст с повече от 10% на седмична база. Това е което. Иначе ваксините във вакцинационните центрове за Военно-медицинска академия за тези 5 дни, които са обявени зелените коридори, общо са вакцинирани 7169 човека. Общата вакцинирани в ВМА са 12300 от началото на вакцинационната кампания. Благодаря ви. Въпроси. Владимир Христовски, БГН. Здравейте. Само секунда. Добре, нека да задам въпроса и веднага ще отстъпя. След мъничко. И така, първият ми въпрос е информационна агенция БГНС. Първият ми въпрос е, вие сами съобщихте за големия проблем с вакцинирането. Призовахме хората да се вакцинират, говоря за масовия етап, обаче това няма да се случи и ще се забави. ВМА вече спират зелените коридори света, на 25-то ДКЦ в младостта въобще не започна и на други места спира. Как ще се преодолее проблема и има ли опасност да пропадне вакцинационната кампания? Това ми е първи въпрос. Категорично това, което казахте, до някъде е така. Временно ще преустановим зелените коридори, докато дойдат ваксините. Надявам се, че по данни на фирмата, камиона тръгва в петък. Очакваме го да дойде в събота по някое време, като наш екип осъществява връзка с шофьорите на камионите. Това бяхме посъветвани с нощи по нощите. В тази връзка, ако ваксините дойдат и това количество, което очакваме да дойде 52 000, дойдат в събота, те ще бъдат разпределени веднага, включително и вечерта да дойдат. Създали сме два типа организация, една следобедно идване, другото е вечерно идване, да стигнат максимално бързо до вакцинационните центрове. Поели сме ангажимент към общо практикуващите лекари да те да получат 50% от тази доставка. Днес дойдоха 12 000 дози на Модерна. Очакваме също и идването на ваксини на Pfizer през месец март. Така че очаквам нещата да се нагодят. Но искам да съобщя нещо много важно, което да стане ясно на всички. За месец февруари ние очаквахме 451 832 дози от Астра. Сега ще дойдат, може би, 170 400. Количествата до края на месец август очаквахме 4 518 323 дози. Сега намалените дози по месеци са такива, че те представляват 40% от количеството, което ние очакваме от там. Светлината в тунела е ваксината, която е на Джонсън и Янсен, т.е. тази, която очакваме да получи много бързо регистрация. Това ще стане вероятно в следващият месец. Казвам вероятно, защото, както виждате,
Всяко нещо е предпоследно, което се случва. Затова казах, че кризата е световна. Решенията трябва да са нестандартни, трябва да са бързи и оперативни. В тази връзка, когато дойде тази ваксина, тя отново е със същия принцип на действие. Тя е аденовирусна ваксина, така че тя ще ни подпомогне изграждането на стратегията с желаещи да се вакцинират с аденовирусна ваксина. Така че към момента за ден-два ще имаме със сигурност затруднения, но пък в системата към днешна дата има около 35 000 ваксини от AstraZeneca, които са разпределени между личните лекари, между вакцинационните центрове. Ако запазим този темп 15-20 000 на ден, следващите два дни ще имаме ваксини, т.е. като дойдат ваксините в събота, мисля, че ще успеем да задържим положението. Здравейте, сега може ли да продължим с аз се опитах, понеже благодаря колега за кавалерството. Първият ми въпрос е, ако не бяхте пуснали тези зелени коридори, личните лекари бяха имат изготвени списъци и се бяхте съобразили с тях, щеше ли да има в момента ваксини? Или те се изразходиха в зелените коридори? Вторият ми въпрос е, при това положение има ли ваксини за сиковете и риковете, там времето изтича вече. Заделени ли са ваксини за тях? И при тези ужасни данни, които имаме, липсата на ваксини, що отваряте? Това политическо решение или здраво? Какво е това решение? Да отваряте ресторанти, нощни заведения предстои да се отворят. В същото време обаче, ето тук читателка ни пише, учебни школи, където децата ходят на математика, на френски, на английски, да не знам какво, не са отворени. Никаква логика няма в това. Кажете, защо отваряте на този фон всичко? Какво е това решение? Здравно или политическо? По отношение на първия ви въпрос за зелените коридори, хората, които са вакцинирани в зелените коридори, които са извън фазите, са 15 168. Ма добре, това ще е личните лекари. Те нямат. 15 168 са вакцинираните в зелените коридори. Готовността ни с личните лекари беше да започнат вакцинация след 3 март. Такава беше оговорката. Тогава тръгва информационната система за записване. Личните лекари изразиха желание и имаха готовност да почнат по-рано и почнаха. Личните лекари са направили до момента 17 518 ваксини от поставените ваксини в страната. Така че зелените коридори по никакъв начин не компрометират темпа на вакцинацията или да заплашват някоя от групите за вакцинация. Проблемът е с доставката на ваксини. Ако ваксините идват по начина, по който са направени по план при нас, договорените количества, направеният график, нещата ще са окей. Това е приоритет на цялото правителство. Това, което правим в момента. По отношение изграждането на адекватна вакцинационна стратегия в България. Да, имаше опашки. Ние бяхме свидетели на тези опашки. И пак да го повторя. Опашка за здраве е това. Опашка хората да останат здрави. Имаше опашки пред болниците. Опашките не са само в България, много ви моля. Няма европейска държава. Дори в Съединените щати има опашки за ваксини. Ама ваксини няма. Ваксини няма не защото България не ги е произвела, а защото фирмите доставчици не си изпълняват уговорките. Това е истината и тя трябва да бъде казана. Ако бяха отишли при личните лекари тези ваксини, които се вакцинираха, нямаше ли да има повече и се спазваха тези списъци, които личните лекари подготвят от един месец? Това ви питам. Не, личните лекари не са готови от един месец. Не са от повече готови. Не искам да влизам в диалог. Напротив, личните лекари са готови тогава, когато ние отговорихме на техните въпроси. Ние отговорихме на техните въпроси, те ги счетоха за удовлетворяващи ги и бяха готови да започнат вакцинацията. По отношение на третия ви въпрос, който на втория ви въпрос за вакцинационните центрове и секционните избирателни комисии, поели сме ангажимент, спазваме си ангажимента, да, те ще бъдат вакцинирани, ваксините се пазят. По отношение на третия ви въпрос. В настоящия момент заболеемостта е 156,16 на 100 000 души.
Мисля, че ясно казах на брифинг тук, че ако заболеваемостта е под 200 или около 200 и имаме въздух в лечебните заведения, т.е. свободни легла, имаме възможност за приемане на пациенти, т.е. хората могат да дишат спокойно, ние ще предприемем тази крачка. Тази крачка я предприемаме изключително предпазливо и с много условности. Има вечерни часове, има капацитет, има мерки, които се спазват и така нататък. Наясно сме какво правим, следваме ясен план, знаем какви са рисковете, знаем кои са индикаторите преди да станат рисковете и ги следваме много последователно. Затова ви казах и в самото начало, никаква емоция, абсолютно никаква емоция, числа, показатели, медицина, наука и разум. Нямаме нужда от емоция и страх. Нека хората да бъдат спокойни, последователни сме в действията си, знаем какво правим, знаем и как да го постигнем. Затова ви казах, надбягваме се с вируса. Бягаме в два съседни коридора. Министър Ангел, във връзка с данните на генерал Мутафчийски, че 7-дневната заболеваемост е над 200 на 100 хиляди, означава ли това, че при отваряне на заведенията на 1 март, ако темпът на растеж продължи по този начин, на практика след 7 дни ще ги затворите? И вторият ми въпрос е свързан с вторите дози на AstraZeneca, тъй като в момента вакцинирахме доста хора с тях, очаква се така доста сериозно намаление на доставките. Как ще обезпечите това, че хората, които са вакцинирани сега, ще получат и втората си доза? Няма абсолютно никакво притеснение за хората, които са вакцинирани сега с ваксината на AstraZeneca. Вторите дози ще дойдат по графика, по който е казан, в неговите най-минимални количества, т.е. това сме го съобразили. Направените дози с AstraZeneca не са толкова значими, че да имаме компрометиране на поставянето на втора доза след 10 седмици, т.е. 70 дни. А по отношение на ваксините като цяло, аз ще проведа разговор с еврокомисаря по здравеопазване. Нека да стане ясно на всички, че тези договори, които се подписаха с фирмите доставчици, са подписани от Европейската комисия. И че България няма нищо общо с подписването на договорите и няма нищо общо с темпа на доставките или договарянето на тези доставки. България е страна, която получава количество ваксини вследствие на подписан договор от Европейската комисия, която е упълномощена с решение на българския парламент. По отношение на въпроса ви, касаещ отварянето на ресторантите, пак държа да подчертая дебело. Следим всяко едно число. Тогава, когато преценим, че имаме нарастваща заболяемост, която не може да бъде контролирана, нарастваща смъртност. В момента нямаме нарастваща смъртност. Напротив, имаме задържане на нивата на хората, които загубват живота си, т.е. имаме едно плато. Доцент Кунчев преди малко ви обяви какви са числата. Имаме свободни легла в лечебните заведения. Имаме няколко лечебни заведения, които са с изчерпан капацитет на този процент разкрити болнични легла. Какво имам предвид? Ние ги намалихме. Знаете, че лечебните заведения в момента поддържат капацитет около 20, между 20 и 30% свободни легла. Тогава, когато този процент бъде запълнен навсякъде, имат 48 часа да се върнат към по-висок капацитет, така че това в момента се контролира и се спазва. Имаме само няколко болници в София, които са запълнили леглата си малкият капацитет от 20%, и това са болниците, към които има изключително високо обществено доверие. Това са първите болници в София, които стартираха лечението на пациенти с COVID, така че нямаме абсолютно никакви проблеми. Пак ви казах, бъдете спокойни, няма нужда страха да ни води от вземането на решения. Министър Ангелов, на ваше ляво, Бановска, Радио К2, на ваше ляво, здравейте. Искам да ви попитам, 40 дни остават до изборите. С министерско постановление на Министерство на здравето са отпуснати 2 милиона и 300 хиляди за
осигуряване на здравната безопасност на, по време на провеждането на самите избори, т.е. ще трябва да се купуват маски, ръкавици, дезинфектанти, вероятно. По каква процедура ще бъдат избрани доставчиците, къде ще я обявите и кога ще стане това и кой ще контролира? Много въпроси зададохте. Отговорът е ясен. В Министерството на здравеопазването всичко се обявява на сайта. В момента тези лични предпазни средства и дезинфектанти, които казахте, не попадат в обхвата на обществените поръчки. Обявата се публикува на сайта на Министерството на здравеопазването по начина, по който сме го правили винаги до този момент, откакто аз съм министър. Всички фирми, които имат интерес към тази обява, подават оферти. Офертите се разглеждат от комисия и се избира най-ниската цена, която е предоставена от фирмите, които кандидатстват. Разбира се, това се наблюдава от ресорен заместник министър, който отговаря за снабдяването и провеждането на изборите. В случая това е инженер Слави Пачалов. Кога ще качите обявата? Когато бъде готова, ще бъде качена. Добър ден. И казах, няма никакви срокове, които да са регламентирали в закона, които ние да нарушаваме. Напротив, всичко се прави публично на сайта на Министерството на здравеопазването. Добър ден. Бихте ли казали всъщност къде в момента има наличности на ваксини и дали разполагате с данни каква част от ударно вакцинираните хора от петък миналата седмица са хора над 65 години и такива с хронични заболявания? Те ли повторили втората част на въпроса си, защото от маската не се чува? Да, секунда ще махна. Първият въпрос беше къде в момента има въобще наличности на ваксини, т.е. ако някой от втора и трета фаза, които върват паралелно, от трета и четвърта фаза, които върват паралелно, иска да се вакцинира, къде може да отиде. И вторият ми въпрос беше дали имате данни от хората, които започна масовото вакциниране от петък миналата седмица, каква част са хора над 65 години и с хронични заболявания? По втория ви въпрос мога да ви кажа бройките на хората, които са вакцинирани до момента. Само мога да кажа, че за последните три дни, в които върви така наречената масова вакцинация, хората, които са извън групите, такава статистика имаме, т.е. хората, които не попадат във втора, трета и четвърта фаза на вакцинационният план, са 15 168. А до момента, мисля, че тези числа биха били интерес за вас и за хората, вакцинираните лекари с първа доза до момента са 13 969, с втора доза са 11 251, педагогическите специалисти, които са вакцинирани до момента с първа доза, са 19 270, 2364 са вакцинирани с втора доза. Служителите, участващи в поддържането и функционирането на основни за обществения живот дейности, са 20 579 с първа доза, 465 с втора. Специалистите, професионалистите по здравни грижи 8526 с първа, 6871 с втора. Възрастните хора над 65 години са вакцинирани 14296. Помощен персонал 7637 с първа, 4348 с втора доза. Уязвими групи от населението поради високия епидемиологичен риск от инфектиране, свързан с условия и начина им на живот, 8808 са вакцинирани с първа, 415 с втора. Възрастни хора между 45 и 65 години са 9097. Помощен персонал към фаза 1 в лечебни заведения 2436. Домуващи в социални институции 3381, 647 с втора. Дентални лекари 2040 с първа, 1676 с втора. Лица пряко ангажирани с организацията и провеждането на парламентарният изборен процес 2347 с първа, 3 с втора.
непедагогически персонал, например детски градини, училища и висши училища, 2295, 30 са стора. Персонал в социални институции, 1953, 258 са стора. Магистър фармацевти, 1114 с първа, 718 с втора. Хора с придружаващи хронични заболявания, 1222 с първа, 87 с втора. А журналисти, оператори, фоторепортери, монтажисти и технически сътрудници, 781 с първа, 1 с втора. Помощник фармацевти, 350 с първа, 240 с втора. Това са групите на хората, с които такава статистика водим, които са вакцинирани до момента. Министър Ангелов, можете да отговорите на въпроса, ще се върнат ли мерките, ако тенденцията за заболеваемостта се запази и през следващата седмица тя да бъде над 200 на 100 хиляди? И не отговорихте, извинявайте, на въпроса за къде човек му, къде има наличности на ваксини. Наличности във ваксини има в РЗИ-тата, които могат да кажат по места къде са ги разпределили. В системата наличните ваксини на AstraZeneca към днешна дата са около 39 000. Също така около 30 000 са наличните ваксини на Pfizer в системата и също така 12 000 са на Moderna, които днес пристигнаха и са разпределени. Обяви ще бъдат пуснати така, че хората да могат да се ваксинират. Не знам личните лекари докъде са докарали с ваксините. При тях са разпределени над 30 000 дози ваксини за ваксиниране, така че всеки трябва да информира хората по подходящ начин къде и как има ваксини. По отношение на вашия въпрос, дали ще се затварят или не, тогава, когато решим нещо да затваряме, вие ще бъдете първите, които ще бъдете уведомени. Отново ви казвам, че числото от 200 е число, което ние следим условно. Над това число от 200 до 300 системата може да издържи и може да започне да изпитва сериозни трудности. Тогава, когато преценим, че имаме проблем и не можем да контролираме и има опасност нещата да вървят в недобра посока, ще предприемем необходимите мерки, ще ги комуникираме чрез вас до всички български граждани, но пак призовавам, нека хората да бъдат спокойни, нека да бъдат разумни, нека да носят маски, лични предпазни средства. Няма нужда от никакъв страх. Ако се спазват епидемиологичните правила, такива каквито сме въвели, нещата могат да изглеждат по изключително добър начин. Господин министър, два въпроса от Марица. Първият е, доктор Сотиров, шеф на личните лекари в Пловдив, нарича мобилните екипи незаконни и според него всичко трябва да минава по места през личните лекари, което да гарантира, нали, по-малките населени места по-голяма степен на вакциниране. Вашето мнение по въпроса. И второ, има среща до вечера, ако не се лъжа, на европейските лидери за така наречени коридори за туризма. България ще подкрепи ли гръцкия вариант, да го нареча, туристите да влизат спокойно, без никакви проверки с така наречените COVID-апликация. Гърция и Израел май вече си договориха бартер да пускат един друг туристи по този начин. Благодаря. Вижте, по отношение на законността на едно или друго действие, със сигурност, ако се разровим в българското законодателство, ще намерим изключително много закони и нормативни актове, които всичко това, което правим или сме започнали да правим, свързано с епидемията в нейното начало, е в противоречие. Такъв тип пандемия се случва веднъж на 100 години и няма нито едно законодателство в света, което да е синхронизирано с подобен тип поведение и действия на държавите. За да имаме абсолютно синхронизиране на българското законодателство с всичко това, което се случва в състояние на епидемия, трябва да минат поне 5 години. Всички нормативни актове да бъдат синхронизирани с това, което се случва като практика, да се появи съдебна практика, за да станат тези актове устойчиви във времето. Не знам дали е незаконно това, което казвате като мобилни екипи. То се извършва от лекари, от професионалисти по здравни грижи, в кабинети или в линейки, където се провеждат също по някой път животоспасяващи процедури. Но това е медицински ефективно, медицински целесъобразно и то преследва един единствен ефект. Постигане на 70%
вакцинирани в страната и постигане на така нареченият колективен имунитет. Ако трябва да се заравяме и да търсим, както се казва в една българска поговорка, под вола теле, всеки може да го намери или да не го намери. Зависи от подбудите, които го водят. По отношение на втория ви въпрос, който беше за вакцинационните паспорти. Вчера имахме двучасова среща с представители на туристическият бранш. Вижте, ние трябва да позволим на хората, които са ангажирани в туристическият бранш и също така на българските граждани, да могат да влязат в състезание с всички туристически браншове в съседните държави. Ако ние сега не позволим, не започнем ясна организация, която да преследва цели, а именно провеждането на един нормален туристически сезон, както за българските граждани в България, така и за чуждите туристи, които идват от чужбина в нашата страна, то ние ще имаме отново един провален туристически сезон. Това ще рефлектира в много посоки. Първо ще намали доходите на голяма част от хората, които се изхранват и за които това е поминък. Също така ще намалее и приходите в българската държава. Ако ние направим всичко по начина, по който е медицински издържано, с подготвянето на медицински протоколи, с изготвянето на вакциниране на хората, които работят в този бранш, по тяхно желание. Аз помолих всички национални организации, които представляват този туристически бранш, както и тези, които представляват работещите в ресторанти, заведения, нощни заведения. Няма смисъл да водим спорове, няма смисъл да се преследваме с снимки от ресторанти и заведения. Трябва да седнем и да говорим сериозно, трябва да седнем и да постъпваме отговорно. Какво имам предвид? Правилното решение е да намерим хората, които желаят да бъдат вакцинирани от тях. Да приоритизираме по някакъв начин това да се случи преди стартирането на летния сезон. Паралелно с всички останали вакцинирани общности в страната. Само по този начин ние ще пуснем България на онази писта от надбягванията в туристическият бранш, така че да гарантираме провеждането на този сезон в страната. Това ни е целта. Министър Ангелов, преди няколко дни вие съобщихте, че имате план Б за осигуряване на допълнително количество ваксини. Бихте ли ни казали какъв е този план и всъщност кога ще пристъпите към него? Освен това, още един въпрос, който е свързан с вакцинационните пунктове, спира този в ВМА, този в Свети Иван Рилски също не работи. Колко общо са пунктовете, които спират работа? И последен въпрос. Има сигнали за това, че пациенти, които са били имунизирани с първа доза на Pfizer, не могат да получат втора, защо така се получава? По отношение на първия ви въпрос, който е за плановете за набавяне на допълнително количество ваксини, какво сме направили до момента? Провели сме разговори с Германия и с Франция за осигуряването на 1 милион дози ваксини от ваксината на Pfizer, които да започнат да идват през месец март. В тази връзка държа да кажа, че също така сме увеличили доставките на ваксината на Moderna, като през месец март очакваме от Moderna да дойдат 85 хиляди дози ваксина, като планираните бяха с около 60 000 дози по-малко. Така че това сме направили, това е план Б. Този план ще започне да се изпълнява през месец март. По отношение на работещите вакцинационни центрове в София, смятам, че доктор Пенчев може по-ясно да ви отговори на този въпрос. А по отношение на липсата на дози на ваксината на тези ваксини, които са поставени и не са направени, мисля, че колегите от лечебните заведения, професор Балтов, ще ви разяснят какви са проблемите и защо се стига до такива проблеми. Аз бих започнал отпред-назад, бих започнал от
сигналите, които сте получили за липсата на втора игла за ваксините на Pfizer. Искам да ви кажа и да ви декларирам, че във всички регионални здравни инспекции са обезпечени вторите игли на Pfizer с заделени ваксини в хъбовете, където има фризери, които да ги съхраняват. Включително това е в София. Защо се стига до такива сигнали? Първо, те не са върнати, те са отложени. Това сме го говорили с професор Балтов. Искам да ви кажа, че това е самия вакцинационен процес е двуполюсен процес. Тоест, взаимна отговорност се търси както от лекаря, така и от пациента. Ние не можем да, след като пациентът е вакциниран, вие знаете, че се получава едно картонче. И той бива информиран на коя дата му се полага да дойде за втората ваксина и за втората игла. Основната цел на регионалните здравни инспекции, на лечебните заведения, в никакъв случай да няма бракувана доза. Такива случаи има вече в някои страни в Европейския съюз, където над 1000 на ден биват бракувани. И това са държави с много строга дисциплина. Защо? Защото там, също както при нас, по някаква причина, отговорна или безотговорна, се стига до това пациента да не дойде за втора игла. Какво трябва да стане с дозата, която е отворена? Вие знаете, че става въпрос за многодозова ваксина, която се съхранява в изключително сложни условия. Има един изключително кратък период на съхранение, т.е. срока за поставяне е изключително кратък. Тогава ние не можем да се сърдим на колегите, които автоматично веднага са потърсили лице, което да не бъде поставена първа игла. Именно поради тази причина се стига до отлагане, пак казвам, не до отменяне, а до отлагане на лицата, които трябва да получи втора игла. Просто защото една част от хората не идват в подходящия ден, на точно определения ден, който е казало лечебното заведение или лекаря. Да, не са много такива случаите. Единици са да кажем колко, аз не мога да кажа точно в момента точна цифра, но са около 20-30, не повече. А предвид броя на вакцинациите, които се извършват в София, това е един минимален процент. В качеството си на директор апелирам на Столично РЗИ към всички граждани на България, които имат ангажименти да получат втора игла, да следят внимателно, внимателно да следят датата, на която трябва да я получат. И ако имат някакъв проблем, той да бъде споделен с лекаря, който е направил първата вакцинация, а не субективно да решава дали ще отидат или няма да отидат. Това е относно едната част на въпроса. Както сами разбрахте, господин министър го каза няколко пъти, готовността на цялата лечебна мрежа показа своята ефективност. Виждате, че за по-малко от една седмица от 9000 стигнахме 20 000 вакцинирани на ден. Така че в този случай защо затварят? Поради изчерпване на ваксината. Да, в момента се получават ваксини в Столично РЗИ. Те се получават и ще бъдат разпределени. Но не забравяйте, че и в самото решение на изменението на вакцинационния план е записано, че по изключение и при налични достатъчно количество ваксини се допуска вакцинирането през етцетера, етцетера, етцетера. Това е записано в решението на Министерски съвет от 19.2. Не забравяйте, че ние все още сме отворили фаза 1, фаза 2 и фаза 3 на вакцинационния план. Там също имаме да допълваме. Ние не можем декларативно да се изправим и да кажем край, днес приключваме фаза 1 и всички медицински лица от лечебни заведения няма повече да бъдат вакцинирани. Постоянно имат такива списъци, които непрекъснато идват при нас, които се
как да кажа, актуализират и които автоматично влизат в първа фаза. Все пак Министерски съвет, Министерството на здравеопазването и щаба са определили начина и механизма, по който трябва да става това вакциниране. Благодаря ви. Извинявайте, но въпросът беше съвсем различен. Въпросът на колежката беше къде може да отиде, къде не може вече да се ходи от големите пунктове в София. И ако мога да направя само едно допълнение, нали, стратегията на държавата беше да се пази втора доза. И за това не мога да разбера защо човек, който вече има поставена да първа обясня. Доза, не може да получи втората си, след като тя се пази. Втора доза се пази за всеки. Работим с 10 дозови флакони. Ако не дойдат 3 души от тия 10, които трябваше да дойдат днеска, трябва да хвърлим 3 дози. Това е проблема. Да, наистина, той е много малък. Той няма 1%. Той е промили, но се случва и ще продължи да се случва. Затова вакцинационният пункт започва да сгрупира нова група от 10 души, които ще получат вакцината. Но чисто теоретична гледна точка. Вижте, когато се определя схемата на една вакцинация, такова фиксиране 21, 28, 70 ден се прави за улеснение на хората и на лекарите, за да знаят какъв е препоръчителният интервал. По никакъв начин издърпването 2-3 дена напред, избутването 5-6 дена назад не се отразява на имунния отговор. Вие виждате, че при една от ваксините в кратката характеристика на продукта е даден огромен интервал от 4-та до 12-та седмица. Чисто административно ние сме определили 10-та седмица, 70 дни. Но нищо няма да стане, ако човек, да не мислите, че сега по 3 март, като се съберат празници, или пък по Велик ден хората шукнат да се правят имунизация. Ами не, ще ги отложат с 1-2 дни. Това не е фатално. Въпросът е, че трябва да знае имунизационния пункт, ще дойдеш или не, за да сгрупира тая група от хора и да използва тия 10 или 11 дози, за да не правим загуба на ваксина, защото при тая липса ще е престъпление да хвърляме ваксина за това, че някой не е отишъл на време. Така стоят нещата от чисто. Това важи и за при обикновения календар, който изпълняваме с 12 ваксини за децата. Има ли пределен срок, в който може да се постави бустерната доза? Ми няма. Ако детето е болно месеци наред, я правим при първата възможност. Той пак се получава ефекта за подигане на имунните тела и за по-напрегнат имунитет. Така че нищо фатално няма в тези 1-2 дни закъснение. Само, че въпросът е за Pfizer, където срока е доста по-строг и е описан. Въпросът е за Pfizer, а не за AstraZeneca. И при Pfizer срока е доста по-строг, не е между 4 и 12 седмици, ако не се лъжа, както е при AstraZeneca. Ама нормално е така. Пак казвам, в кратката характеристика фирмите обикновено си посочват срок, който при изследванията са преценили, че е най-правилен. Но нито ще пропадне имунизацията, нито ще има драматичен ефект. Добре, ако правим огромни изследвания и хвърлим огромни пари, ще се окаже, че може би нивото на антителата ще е 1-2% по-ниско, ако не сте спазили този срок, а сте го удължили. Но това по никакъв начин не компрометира имунизацията. Добро утро. Дали имате... Само да допълна. Прощавайте. Понеже предполагам, че сигнала от хора, които са отложени в Пирогов, защото те са най-много, малко над 30 човека са, чисто практически как стана проблема? Бяха определени за втора доза на 18 и 19. Тези хора обаче не дойдоха в определената дата, а се появиха на 22 и на 23, забележете, вместо от 9:30 от 8 сутринта и направиха ни огромни опашки пред вакцинационния пункт. Като те си показват картончетата, че имат право, защото втората игла им е стекла срок. При този наплив нямаше как тези хора, които разбира се е по-добре да се направят с 3-4 дена отлагане, но да те да се направят първи, и затова ние ги направихме. И преценихме, че не е фатално да се оставят няколко дена за тези, които са, разбира се, за съжаление, пак ще трябва да дойдат до пункта, но да бъдат ваксинирани в рамките на седмицата или в началото на следващата седмица. И наистина за утре те са подготвени и са прозванени всичките да дойдат да бъдат ваксинирани с втората си доза. Проблема обаче е следния. Ние се обаждаме на всеки индивидуално и го молиме да дойде на съответната дата, за да бъде ваксиниран. Но никой от обратната страна не се обажда да каже, че той е възпрепятстван или е болен и няма да дойде на определената дата, която му е дадена. Тоест, това е една изключително сложна логистична ваксина за поставяне.
Ако тя се дава, в, примерно, в понеделник в, от РЗИ, се предава и тя се вади от минус 70 градусов фризер, дава се и в рамките на 5 денонощия ние трябва да я поставиме в флакона. Ако не поставиме в рамките на тези 5 денонощия дозите в флакона, той трябва да бъде бракуван. И затова се получава този парадокс. Факт е, че има хора, които са закъснели, но в никакъв случай те няма да останат без втора доза. Всичките ще бъдат направени. Да не се притесняват. Благодаря ви. Добър ден. Съвсем кратък коментар и чисто от регулаторна гледна точка, защото стана въпрос за интервала при първата разрешена за употреба ваксина. В кратката характеристика се казва, че втората доза трябва да бъде поставена не по-рано от 21-я ден, което и от регулаторна гледна точка, повтарям, дава гъвкавост по отношение на поставянето на втората доза, така че хората трябва да бъдат спокойни, че това не е нарушение дори на разрешението за употреба на ваксината. Благодаря ви. Министър Ангелов, за хората, които, за които реденето на опашка пред пункта или в кабинета на личния лекар. За хората, за които реденето на опашка пред пункт или в кабинета на личния лекар е рисковано, като например трансплантирани, трудно подвижни или неподвижни хора, предвиждате ли някакъв вариант, по който да им се осигури вакцинирането с отделен зелен коридор или мобилни екипи? Съответно, ако са мобилни екипи, как могат да се обърнат за съдействие? При в този случай разнасянето на ваксината има ли някакъв риск? Имате ли просто някакви насоки? Някои доста трансплантирани вече се имунизираха. Мисля, че в социалните мрежи бяха показани такива случаи във Военно-медицинска академия, ако не се лъжа. А иначе въпроса, който задавате, е много резонен. Всички лични лекари, които правят вакцинации и правят вакцинации не от тази година, може би от както са започнали да работят като лични лекари, те знаят как да направят така процеса, че той да бъде безопасен. Те си правят коридори, събират си пациентите по определен начин, както в следобедните часове или пък целият ден отделят за вакцинации. Например, аз мога да ви кажа, когато водя детето ми да му се постави вакцина, на точно определения час отивам, кабинета и чакалнята са празни, влизам, приемат ме, вакцинират ме, излизам и вече като слизам долу, виждам следващото дете, което се качва. Така че това е една организация, която се прави от самия личен лекар. Пак казах, това за тях не е нищо ново. Това за тях е практика, която е от много години. Така че те със сигурност знаят как да направят нещата така, че да бъдат безопасни за хората. Но пак да подчертая, носенето на маска, спазването на дистанция, използването на дезинфектант, избягването на масови събирания, струпвания, са достатъчна гаранция, която гарантира безопасността на тези хора. Втора седмица не сте изнесли информация за разпространението на... Не ви чувам. Втора седмица няма изнесена информация за разпространението на вариантите като британския. Няма информация, защото от Националния център по заразни и паразитни болести не са ни подали бройки, които да са регистрирали с новия щам за последната седмица. Още днес ще направя такава проверка и ако има такива данни, ще бъде пуснато през съобщение до всички вас. Не стана ясно извън РЗИ в някои от 352-те... Свалете маската, не се чува добре. Навици, съжалявам. Извън РЗИ не стана ясно в тези 352 пункта в страната вакцинационни. Има ли някъде ваксини? Ако да, къде? Ако не, ясно. И числото 300 на 100 000 за две седмици го споменавате за първи път. То ли я вече ориентира за затягане на мерките? До сега беше 200. Да повторя отново нещата, които казвам всяка седмица. 200 сме си сложили ориентировачно число за заболяемост на 100 000 за 14 дни, над което започваме да работим с повишено внимание. Когато мине границата от 200, ние започваме да следим всеки един показател, както го правим и сега на дневна база, и във всеки един момент може да предприемем някакъв тип ограничителни мерки. Надявам се, че всичко това, което се случва до момента, успешно може да бъде наречено българският модел за справяне с кризата. Вие виждате как постигаме резултат
с най-либералните мерки и продължаваме да бъдем на едно от последните места по заболяемост в Европейския съюз. Това го постигаме с ясното съзнание какво правим и защо го правим. Числото 300 в самото начало, ако се върнем много назад във времето, когато стартира епидемията, тогава имаше много по-сериозни мерки при много по-ниска заболяемост. Това беше така, защото много малко се знаеше за вируса. Сега вече имаме достатъчно информация, хората са информирани, знаем мерките, които дават резултат, болниците са подготвени, имаме достатъчно количество лични предпазни средства, дезинфектанти, консумативи, лекарства, ваксини. Така че изходната позиция е съвсем различна. Сравненията сега с това, което беше преди, не могат да бъдат уместни. Благодаря ви много на всички. Очаквате, извинявайте, може още един въпрос да зададем, да попитам в община Лозница. Дали имате информация, в социалните мрежи се появи клип на женското дружество на ДПС в община Лозница, където са организирали купон при неспазване на мерките. Разбира се, дали имате някаква информация за това и ще бъде ли назначена проверка? Проверка се извършва от регионалните здравни инспекции. Много ви моля, политически въпроси не искам да коментирам. Благодаря ви. Може ли само да отговорите какъв очаквате да е здравният резултат от отварянето на заведенията и нощните барове? И така, здравният министър Костадин Ангелов изрази своето възмущение от неспазване на договорките за доставките на ваксините на AstraZeneca за страната ни. Той отбеляза тенденция на увеличаване на заболелите, както и тенденция на увеличаване на вакцинираните за последните 3 дни. Надбягваме се с вируса, каза здравният министър Костадин Ангелов. И още от брифинга, временно ще бъдат преустановени зелените коридори. Ще получим 40% от обещаните количества на AstraZeneca. В момента в страната има над 80 000 дози ваксини. Увеличили сме доставките на ваксините Moderna с 60 000 дози. Още новини на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Гледайте и обедните новини по света у нас. Останете с програмата на БНТ и предаването Култура БГ.